много хубаво сме излязли. Махам си този идиотски пуловър. Прати на нещо. Ще я посна и те ще я видят. Имай късмет да ме тагнеш. Екшен ще гледаме сега на Бъдни вечер? Мам, кога ще дойде дядо Коледа? Скоро. Тате, нали ще мога да видя дядо Коледа? Марти, кога ще дойде дядо Коледа? Как ще дойде, като няма сняг? Марти, къде отиваш? В стаята си. А десерт? Не искам. Марти, хайде да си играем! Разкарай се. Фоф! Марти, ела да си играем на снежни топки. Да, бе! Марти, виж какво имам. Марти, Марти, Марти. Марти, кога ще завали сняг? Откъде я знам? Питай дядо Коледа. Марти, забравихме да напишем писмо на дядо Коледа. Много важно. Да, много е важно. Да, важното е, че ми развали играта. Ти ми беше обещал. Да, бе. Ако не ми го напишеш тази вечер, утре ще остана без подарък. Така ти се пада. Тогава ще си го напиша сама. Не можеш. Мога. Тъкмо ще си готова за другата Коледа. Ей! Марти, защо е ли вика? Не знам! Какво става? Престани да викаш. Мамо! Днес ще напиша хубавото писмо. Мамо! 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 Ето, пиша ти писмото. Скъпи дядо Комета. Скъпи дядо Коледа! Какво искаш да ти донесе? Едно слънче с розови ушета. Едно слънче с розови ушета. Брак! Искам да ми донесеш един голям отровен паяк. Твоя Ели. Мама и татко много ще се смеят, като го четат. Няма се, мама и татко ще е дядо Коледа. О, да! И като заспиш, едни елфи ще дойдат и ще вземат писмото. И ще го занесат в Лапландия. Там други ще ушият твоето слънче и ще го натоварят на шената на дядо Коледа. Той ще мине през комира, който го нямаме, и ще го остави по делхата. Много си глупав. Не ти си глупава! Аз мълча, ти ми шум. Мартин Димитров 10 години, Елена Димитрова 5 години. Той може да не вярва в Коледа, но тя със сигурност няма го. Намери ли го? Какво правиш? Тези бисквитки не са за теб, те са за дядо Коледа. Той без това е. Какъв е? Нищо не съм казал. Търси! Какво? Писмото!
Мързеланчо! Ох, значи много забравяш. Ти пък заспиваш. Не е вярно. Вярно е. Само търсиш къде да... Мързеланчо! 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 Пак заспа. Така ли? Да. Хайде, по-бързо, само се бавиш. Да. Имаме работа. Имаме работа. Аз това казвам. Да. Марзеланчо! На теб говоря! Марзеланчо! Бързачко. Марзеланчо. Стига. Защо не работите? Работим. По-бързо. Три 3856 непроверени писма. Трябва да работите със скорост 372 писма. Триста 372 писма. 372 писма. В минута, за да успеем на време. Хайде, раздвижете се малко. С това темпо може да не успеем и до 12. По-живо! Проверени ли са всички писма? Да! Проверени ли са дали всички деца са послушни? Почти! Проверена ли е пощенската кутия? Да. Хайде по-живо, нямаме секунда време за губене. Всички на работа! По-бързо! Искате заради вас да няма Коледа, така ли? Бързо! Хайде! Бързачко! Бързо отиди да провериш пощенската кутия за писма. Добре, Да не забравиш. Много е важно. няма да проверя пощенската кутия за писма. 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 Бързачко! Да, По-бързо! добре. По-бързо, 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 по... Готово! Навих часовника.
Четем писма, прибираме, сортираме, но работата най-върви. Когато си почиваме, с усмивка на уста танцуваме, отскачаме напред в страни, разкършваме, лутуваме и тръгваме с бодра крачка към важната задачка. Елфът най-добре почива, шоколад горещ, когато мива. Горе шоколад! Александър Веселинов. Александър Веселинов, послушен. Антонио Белини. Няма данни. Не е проверен. Марзеланчо? Марзеланчо, ще ми донесеш ли папката на Антонио Белини? Защо? За да проверим дали е бил послушен. Ама много работа. Пиши го непослушен и готово. Не може. Добре, тогава пиши го послушен. Да, разбира се. Защо не каза веднага? Ето го. Свиквам събрание. Тридесет и четвърто елфско събрание за деня. Решаваме дали лицето Антонио Белини е било послушно. Моля доказателствата. По-важни събития от годината. 13 януари. Обижда най-добрия си приятел и го нарича Глухарче. Не, Градушка. Не, Глобализация. Не, Гюфте. Не, глупак. Тишина, моля. 19 март. Рисува картичка на майка си. 2 ноември. Краде от друго дете на детската площадка играчка камион. Червена пожарна с дълга стълба с регистрационен номер ДГ 305А с липсваща задна лава гума и леко улющена боя на задната броня. А сега да вдигне ръка този, който смята Антонио Белини за непослушен.
А сега да вдигне ръка всеки, който смята, че е бил послушен. Обявявам Антонио Белини за непослушен. Сърдитко? Нямаме! Как те няма, като те виждам? Само така ти се струва. Готова ли е прогнозата? Казва се метеорологична прогноза. Готова ли е? След малко ще е готова. Отварят, четеш печат. По-бързо! Хайде! По-бързо! Защо тези подаръци са без етикети?
тази година да мина през Швеция, Германия, Полша и Украина. Не. И така няма да ми стигне времето да обиколя всички държави. Значи, тогава минава през Финландия и Русия. Така май по-добре. Снимка? Момент, да. Готово, снимай. Дядо Коледа, трябва да те питам нещо много важно. Бързачко! Пречиш. Кексче! Това ли беше важното? Трябва да проверя няколко деца дали са били послушни. Коста Маринов непослушен. Катрин Томсън послушна. Кажи, готови ли сте вече? Калин Павлова непослушна. Благодаря, чао! Как? Дядо Коледа, ще има буря следващите часове в Берлин и Стокхолм и ще е опасно да преминаваш оттам. Няма проблем, ще карам внимателно. Как да няма проблем? Бурята си е буря. Готово! Така, значи, къде още имаше буря? Точно така, Стокхолм. Ох, къде беше Стокхолм? Ще се сетя. Оттам Полша, Словакия, Унгария, там сме близо до България. Коя беше столицата на България? Знаем. Тази... София! Точно така, София. Селфи? Не. Защо? Тук е забранено да се използват технологии. Ти как попадна тук? Последих едни елфи. Айде, трябва да се връщаш от дома. Няма. Работливко, трябва да върнем това момче от дома. Дядо Коледа, вече събрахме всички писма. Вълшебният тунел няма да се отвори преди да излети с шината. Трябва да поизчакаш няколко часа. Дядо Коледа, всички знаем, че е лоша полижба дете да влиза в работилницата. Работливко, това е просто едно дете. Сладичко дете. Той е дете, а всички деца само въртят номера. Твърдитко! Не стига, че закъсняваме с графика и едва смогваме, ами сега и това. Скъпи елфи, не бъдете суеверни. Какво лошо може да се случи?
Какво? Кажи нещо. Дали ще успея? Това са просто едни писма. Ще ги проверете толкова. Провалих се. Това значи ли, че няма да се отвори тунела? И аз ще остана завинаги тук. Не. Няма да е завинаги. До година сигурно вълшебният тунел пак ще се отвори. Какво? Една година трябва да стоя тук. Сигурно ще ми пораснат и ушите. Не знам. Възможно е. Не може ли да измислим нещо? Съжалявам. Ами ако въведем технологиите? Не става. Защо? Ако използваме компютри, всичко ще става много бързо. Ма нали компютрите са само за игра? Не. Когато са свързани с интернет, могат и знаят всичко. Питай нещо. Къде се намира Стокхолм? Стокхолм, столица на Швеция. На 1335 км от Лапландия. Да как пък не? Провери. Точно така. Питай друго. С колко километра се движи шейната, бе? 1050. Кой е най-известният коледен балет? Лешникотрошачката. О! Колко процента масленост съдържа млякото на северните елени? 22. Изумително. Технологиите много отдавна са напреднали. Ако ги използвахте отдавна, вече да сте забравили за подаръците. Как така да забравим за подаръци? Тоест да са готови отдавна. Така или иначе няма надежда. Нека да опитаме. Супер! Само трябва да проверя кой прави доставки в Лапландия. Ела, сега ще ти покажа нещо. Здрасти, здраво. Къде сме? Това е таен отдел за производство на хипермодерни нови технологии. Хипер-мега модерни. Направо са върха на технологиите. Вие произвеждате това? Последно време все повече деца започнаха да си поръчват телефони, таблети, компютри. Смартфон! Не си ми таблет! Искам телефон! Лаптоп, телевизор, видеоигра и 2 таблета. В началото се опитахме да спазим традициите и им пращахме играчки. Обаче...
Тогава защо са с тези костюми елфите? Когато произведохме първият таблет, работливко, първи се докоснах до него. Изведнъж се случи най-страшното. Той загуби магическите си способности. Ушите му станаха обикновени. Превърна се в обикновен човек. Ето точно за това не сме въвели новите технологии. Работливко, скъпи елфи, налага се да вземем извънредни мерки, с които надявам се да оправим положението. Има надежда. Ще спасим Коледа. За целта, Работливко, ще имаш нов помощник. Марти. Понеже нямаме време, давам направо. Операция, модернизация започва сега! Дядо Коледа, много добре знаеш какво се случи, когато... Знам. Но нямаме избор. Не се притеснявай. Взели сме всички предпазни мерки. Никой елф да не се докосва до компютъра. Нищо лошо няма да се случи. Няма. Дядо Коледа, трябва да поговорим. Дядо Коледа, какво правиш? Опитвам се да спася Коледа. Да я спасиш? Видяй какво стана с Любопитка. И тя си загуби елфските способности. Наистина много съжалявам за нея. Любопитки, не послушвай! Не можеш да рискуваш така елфите. Но ако Коледа се провали, децата ще престанат да вярват и тогава какво ще правят елфите? Имам лошо предчувствие. Работливко, разчитам на теб. Дами и господа, представям ви главният компютър. Здравейте! Ох, компютър, обади се на дядо Коледа. Елфи, не се излагайте! Излезте веднага! Нищо мога да му разбера. Излезте веднага! Компютъра е глътнал дядо Коледа! Чакай малко сега. Да го спасим! Да го спасим! Веднага изплюй дядо Коледа. Не разбирам. Добре.
Изключи ми се телефона и не мога да го включа, защото няма копче. Просто го развърдай. Не така. Докосни тъчскрина. Какво да докосна? Екрана. Уф, не така кажи. Ето, появих се. Дядо Коледа! Всички пипнаха компютъра! Ето, това е добра новина. Модерните технологии вече не отнемат елските им способности. Всичко е наред. Наред? Това съм абсолютно против модернизацията на работилницата. Това ще се сипе Коледа! Виж какво работи. Падна. Против или не, Марти ще модернизира работилницата. А теб, работливко, те моля да му помагаш. И вие, Алфи, и вие му помагайте. И тази година ще има Коледа. Ще има Коледа! Компютър? Здравейте, аз съм главният компютър. Последно поколение интерактивен свръхмощен гига-мега суперкомпютър с 1,5 петабайта RAM. Мога да извършвам 40,6 квадрилиона операции в секунда. Обясни на елфите как ще работим. Вече всички данни, свързани с работилницата на дядо Коледа, ще минават през мен. Точно така. С помощта на този компютър ще спасим Коледа. И как ще стане това? Като използваме технологиите. Технологиите? Технологиите? Да. Кой измисли тези технологии? Ужасни! Никой ли не вижда колко са опасни? Оставяме традиции красиви и прекрасни. Да гледаме как всичко около нас гасне. Как може обясними някаква машина да свърши работа за цялата година? Мармориш, бърбориш, дърдориш и спориш. Нищо свясно не казваш, само глупости говориш. Главата ти е пълна, брат, с някакви бополечки. Създаваща прогреса ни брутални пречки. Аз съм шефът тук, брат. Твоята ера мина, ще опаткаме за 2 дни. Работа за цялата година. Чули? За цялата година! За година! Не схващаш ли, че влизаме в опасна територия? Моля те, изслушай тихо моята лектория. Опасност грандиозна, ушите ни грози. Заплаха ни от къща застрашително пълзи. Послушай мъдростта на елфското ни мнозинство. Без магични сили ще остане нашето общество. Продължаваш да опяваш, не разбрали, че не ставаш. Вече тука не огряваш, ни приемаш, ни предаваш. Като панвара оттам загряваш, миналото си оставаш. Забравяш, не се справяш, изоставаш, май прегряваш. Не лежиш, направо спиш на стари лаври. Не разбрали, няма динозаври. Развиваш ми теория пред моята аудитория. Света напрева само с хай технология. Не ми минават тия. За твоя бойкот аз имам антидот. Предвиждам всеки ход, направо за пробот. Започваме канекване без никакво заекване. Ще логваме, ще чатим, имейли ще изпратим. Ще лайкваме, ще шерваме и сили ще премерваме. Успех на нашия газ, гигабайти ще измерваме. Не виждам вече смисъл, не ме занимавай. Ако не си съгласен, аре заминавай. Започваме работа. Показвам ви как ще проверяваме кои деца са послушни и кои не. Йоана. Така, трябва да разберем дали е била послушна или не.
36-то елфско заседание за деня. Моля доказателствата. Я не се излагай. Компютър? Главният компютър на ваше разположение. Трябва ми справка за едно дете. Имена на детето. Йоанна Танасова от София. Трябва ми сателитна връзка с нея, за да видим дали е била послушна. Веднага. Непослушна. Явно не е била послушна. Няма да получи подарък. Чакайте малко. Как така решихте, че не е била послушна? Нищо не сме решавали. Очевидно е. А ти, работливко, май имаш нужните чела. Така, елфи, ясно ли как ще работите? Ясно! Всеки ще проверява писмата на таблета си, който е свързан към главния компютър. Ясно! А сега всички по местата си. Да. Аз пък няма да работя. Показвам ви как ще работим. Сканирате, проверявате и натискате бутона за потвърждение. Ясно? Ясно. Избирате етикет на таблета си, натискате принт и готово. Моля? Натискате принт, взимате етикета, залепвате го и готово. Айде на работа! Как върви работата? Супер! Ужас! Ще успеем ли на време? Е, как? Абсурд! Виж, Артилко. Няма съм. Трябва да ослабнеш. Знам. Но как да стане толкова бързо? Не знам. Споко, аз знам. Здравейте, аз съм персоналният фитнес инструктор на дядо Коледа.
Сканиране на обекта. Желан резултат. Моля, изберете крайната цел. Тази. Не. О. А? Това. Добре. До достигане на желания резултат, вие трябва да свалите 3 кг и 700 грама. Сега ще потърся най-бързите методи за отслабване. А сега лека загрявка. 100 клека, 100 скока и 100 лицеви опори. 300 клека, 300 скока и 300 лицеви опори. Нека бъда 100. Да започваме. 1, 2, 3, 4, по-бързо, давай 5, 6, 7, продължаваме, 8, 9. Колко са проверените писма до момента? 1. Едно? Как едно? Само аз проверих едно. Защо не сте проверявали писма? Някой ще ми обясни ли? Ние не знаехме как да включим таблетите. От бутона за включване. Откъде? От бутона. Всички имаме една цел. Да спасим Коледа. Я да си тръгна тук. Ще работим или да се отказваме? Ще работим. Хайде започвайте тогава. Ти не дей да работиш. Няма да. Ще работя. Какво става? Кабинетът ми е съсипан. Не е съсипан. Апгрейднат е. Оптогредва и баба си. Сега как ще работя? Не е нужно да работиш. Дядо Коледа вече има навигатор с интернет и връзка със световният метеорологичен сайт. Значи, аз оставам безработен. Така ли? Споко ще имаш нова работа. Много по-интересна и по-значима от предишната. – 22% от работата свършена. Браво! Продължавайте в същия дух. Бързачко, къде отиваш? Отивам да проверя къде се намира Кьолн, защото тук на плика не пише. Провери в интернет. Работливко каза, че интернет е пълен с опасности. За който няма мозък в главата си. Не е безопасно. Ти пък откъде знаеш, като никога не си влизал? Чувал съм. И инструкция за безопасно ли да ви прочета? Абсолютно задължително. Компютър? Инструкции за безопасен интернет. Няма да давам никаква лична информация без разрешението на родителите ми. В нашия случай на дядо Коледа. Веднага ще казвам на родителите ми, ако попадна на информация, която ме смущава. Никога няма да приемам да се срещам с някого, когото познавам от интернет, без предварително да говоря с родителите ми. Никога няма да изпращам моя снимка или каквото и да било, без предварително да се посъветвам с родителите ми. Заедно с родителите ми ще установим правила и часове за влизане в интернет. Надявам се да си доволен, работливко. А сега на работа.
Може да откриете всичко в интернет. Всичко? Да, темпо, давай, точно така, давай. И сега, ляво, дясно, сега подскоци, горе, продължаваме, коляно с лакът, последно, 4, 5, давай, не се отказвай, 5, 6, Как? Продължаваме с въртене на обръч. Хайде! По-бързо, темпо, по-бързо. Темпо, взимай обръча. Слагай го, да. Хайде! Точно така. А сега по-активно да видя. Да, върти, завъртай. Да. Казах ли ви, че интернет е опасен? Каза ми. Сега ще ме слушате ли? Ще те слушаме. Какво става? Какво става? Сега ще видиш какво става. Какво му е? Влезе в интернет. И това става. Споко, ще разбера какво му е станало. Що няма да разбираш? Хайде! Да те няма! Какво е това? Това е MP3 плеер. С него се слуша музика. Ще ти го дам, ако не ме издадеш. Добре. Обещаваш ли? Обещавам. Елфи! Бързо! Марти е тук! Елфи! Марти е тук! Бързо! Елфи! Марти е тук! Ябълка? Не, киви. Бързачко не е болен. Намазал се с зелена близалка. Бързачко, това вярно ли е? Не. Нарочно го направил, за да не влизате в интернет. Не е вярно. Защо ще правя такова нещо? За да не видят другите, че бомбоните са вредни, като прекаляваш с тях. Но аз ще прекалявам. Моля ви, не ми спирайте бомбоните. $94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. А сега продължаваме нагоре. 1, 2, 3, 4, 5. И сега сме настрани. И 1, 2, 3, 4, напред. 6, 7, 8, 9. Темпо не се отказвай. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Какво правиш? Не се отказвай. И сега следват 100 скока с въже. Добре. Стани. Не. Стани. Не, няма да става. Коледа е близо. Ставай. Не мога, бе. Изморен съм. Проверка за алтернативни методи за отслабване без физическо натоварване. Можело, значи. Можело. Слушай. Отслабване с пиене на студена вода, най-добре е ледена, тъй като организмът ви гори 1 калория за затоплянето на всеки грам вода с 1 градус. Да, нататък. Отслабване от стрес. Как ще... Абе, ти...
Друг вид отслабване. Смехотерапия. Да опитаме. Начало на операцията. Коледни вицове. Дядо Коледа си взема част при психиатъра и огрижен се оплаква. Помогнете, докторе, губя вяра в себе си. Други знаеш ли? Момент. Ти си една... Добре, няма, нищо не съм. А какво да правим, докато компютрите проверяват? Не знам. Разпуснете малко. Как се разпуска? Ами като не правите нищо. Или си цъкате в нета. Иха, работливко, ние защо не сме разпускали до сега? Защото нямаме време за глупости. Как ще са глупости? И как да нямаме време? Работата си тече и след малко ще сме готови. А какво се цъка в нета? Ами, например, може да си направите профил в Elfbook. Elfbook? Това е онлайн мрежа. Всеки от вас може да си направи профил. Може да изпращате съобщения. Споделяте снимки, текст, видеа, да създавате различни групи, да играете игри. Яко е! Абсолютно ви забранява. Забранявал ни бил. И ядко е, че вече не ни е шеф. Аз ще си направя профил. Елфи, какво правите? Нищо. Какво ви става? Какво да ни става? Просто се забавляваме. Забавлявате се, когато имаме толкова много работа. Споко, компютърът те върши. Нищо не може да се обърка. А какво е това? Иван иска дървена чушка. Ами, дървените чушки са много модерни сред децата. Каква е тази дървена чушка? И каква е тази пържола за коса? Веднага проверете всичко от начало. Добре. от работата свършена. Браво на вас! Айде да играем на игри. О, мързини. Това са онлайн игри. Тоест, не трябва да ставаме, за да ги играем? Не. Яко, къде са? Къде? Игри. Ето ги. Аз съм вътре съм. Само 1500 точки. Къде са? Оцелиха ме! Оцелиха! Така ми се пада. И сега аз таком! Ви моля да престанете с игричките и да си довършите работата. Елфи, минахте всякакви граници. Потъпкахте всички елфски ценности. Значи никой вече не ме слуша. Никой вече няма нужда от мен. Тогава напускам. Диетичните очила създават илюзия, че храната е грозна.
Слагайки си тези очила, поглеждате към чинията си и храната вече не ви се струва приветлива и не ядете. Да. Я да видим. Дядо Коледа, това, което се случва, е недопустимо! Какво ви става? Всички сте полудели! И последното писмо. Майкъл Симпсън. Проверка на Майкъл Симпсън. Непослушен. Чакай, стоп! Операцията невъзможна. Невъзможна. Ау, дядо Коледа. Здрасти. Върви ли работата, Марти? Не, т.е. да. Браво, гордея се с теб. Трябва да ти кажа нещо. Извинявай, представих си те с остри уши и как правиш играчки цяла година. Какво щеше да ми казваш? Ами, нищо. Айде тогава, до след малко. Чао, дядо Коледа. Чао. Какво толкова? Няколко деца няма да получат куку или количка. Голяма работа. Непослушен. Процесът е завършен. Натиснете Enter за потвърждение. Цели 30 минути преди 12? Успяхме! Хайде, Марти. Натисни бутона. Сега ще се прибереш у дома за Коледа. Да. Благодарим ти, Марти. Ще ни липсваш. Доста ме ядосваш. Но все пак спаси Коледа. Трябва да видите нещо. Ти знаеш ли?
А за това знаеш ли? Работливко! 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 Трябва да поговорим. Съжалявам, малко съм зает. Ева след Коледа. Спешно е! Имаме нужда от теб. От мен? Нещо си се объркал. Допреди малко Работливко беше напълно изличен в модерната работилница, а сега някой има нужда от него. Невъзможно. Прав си. Ако те бяхме чули, нямаше да се провалим. Но нали точно на Коледа трябва да се прощаваме? Това се отнася само за децата. Аз нали съм дете? Да, не заслужавам прошка. Аз се интересувах само това дали ще мога да си тръгна. Аз съм виновен за всичко. Да, така е. Моля те, Работливко, заради елфите. Заради елфите? Да. Тези елфи, които заради някакви игрички пренебрегнаха коледния дух и традиции. Тези елфи, които само за няколко часа ме забравиха, отритнаха ме и ми се подиграха. За тези елфи ли говориш? Но те те обичат. Нарочно го правиш, нали? Моля те, Работливко. Добре. Ще помогна. Но само заради децата. Аз добре да ти кажа най-важното. Беше прав. Елфите наистина си изгубиха магическите сили от технологиите. Ушите им станаха човешки. Не от технологиите. А от какво? Ще видиш.
хепи бъдете, щом не щете. Започва демонстрация на хепи ситуация. Никой щом не иска, явно не ви стиска. Започва демонстрация на хепи ситуация. Ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хайде почвай танцата. Всичко друго оставете, весели бъдете, време е да станем хепи, много хепи. Хайде да не се цупете, на секунда да се усмихнете, махавайки се превърнете и танца хепи започнете. Хайде всички ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хей, започва веселба. Хайде всички ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хайде всички ча-ча-ча, хайде почвай танцата. А сега на работа! Няма смисъл вече. Провалихме се. Няма смисъл? Правилно ли чух? Няма смисъл. Значи няма смисъл да се трудим? Няма смисъл да се опитваме да спасим вярата на децата? Няма смисъл да ги правим щастливи? Сигурно няма смисъл от Коледа? Шефе, кажи какво да правим. Ще обединим нашите сили и труд с компютъра. Но нали точно компютъра ни провали? Не беше компютъра. Самите ние се провалихме, защото оставихме всичко на него без да мислим и без да проверим. Така, къде са списъците с послушни и непослушни деца? Изхвърлихме ги. Добре. Бързачко? Да. Отиди и вземи резервната книга от кабинета на дядо Коледа. Да. Хайде всички на работа! Бързачко, да не забравиш. Много е важно. Няма. Поздравления! Вие успяхте! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Кажи, бързачко. Забрави. Ха! Паднало ти е копче! Елфи, сега всички имате книгата с послушни и непослушни деца на таблетите си. Разделяме на равни части и проверяваме. Ясно? Ясно! По-бързо, Елфи! Още по-бързо! Готови ли сте? Да, работлив! Почти сме готови! По-бързо! Дайте по-бързо! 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 Непослушен! Готови сме! Готови сме! Хайде!
Готови ли сте вече? Да! Къде? И последния чувал. Браво! Снимка? Аз ще снимам. Готово? Марти, ти се справи чудесно. А сега бързай към вълшебния тунел, защото ще се отвори след малко. Айде, Елфи, да отворим шейната. Стой. Дядо Коледа, имам подарък за теб. О, наистина ли? MP3 плеер. Точно от това имах голяма нужда. Благодаря ти много. За какво се използва това? Слагаш слушалките в ушите, натискаш копчето и слушаш музика. Дядо Коледа, аз излъгах. Предадох всички елфи. Добре, че беше работливко да оправи нещата. За малко ще да проваля. Аз съм пълен егоист. Какво каза? Каза приятел. Марти! Знаеш ли, ти всъщност не си бил чак толкова лош и егоистичен. Благодаря ти. Ама ти си бил много печен. Печен. Имам предвид готин. Какво искаш за Коледа? Не знам дали съм заслужил. Желай си нещо, нали знаеш? На Коледа стават чудеса. Искам да завали сняг. Сняг? Трудна работа. Ай, като не си написал писмо. Да, тази година пропуснах, но другата със сигурност. Чакай, аз написах едно писмо. От сестра ми. Написах, че искам отровен паяк. Дали е възможно да сме го пратили? Ами ако компютъра го е сканирал и никой не го е проверил? Ужас! Марти! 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 Дядо Коледа! Марти!
писмото. Не го отваряй. Вътре има отровен паяк. Не! Имам си слънче. Ах, че е сладичко. Има подарък за теб. Ели, ела. Айде да си играем на снежни топки. Няма сняг. Има сняг. Хепи бъдете, щом не щете. Започвам симулация на хепи ситуация. Никой щом не иска, явно не ви стиска. Започва демонстрация на хепи ситуация. Хей, започва веселба със снежна топка в ръка. Хайде, почвай танцара. Хей, това е Коледа. Всичко оставете, весели бъдете. Време е да станем хепи, много хепи. Не се цупете, а се усмихнете. На мига се отпуснете и танца хепи започнете. Хей, започва веселба със снежна топка в ръка. Хайде, почвай танцата. Хей, това е Коледа. Хей, започва веселба със снежна топка в ръка. Хайде, почвай танцата. Хей, това е Коледа. Хей, започва веселба със снежна топка в ръка. Хайде, почвай танцата. Хей, това е Коледа.